И сега да ви представя следващия ни лектор, Кристиан Ташев, който е софтуерен инженер, пише на Python, също така и преподавател. И освен това някак си успява да се справи с две деца, три котки и два папагала. Чуваме ли се? Супер. Добре. Колегата ме представи вече. Аз съм Кристиан, на 30 години, от София съм. Вчера късно вечерта пристигнахме тук в Русе, специално за тази лекция. Преподавател съм в една от големите български академии. Преподавам preparation курса по Python. Отделно от това съм и софтуерен инженер доскоро в немска компания, вече е американска компания. Целият ми труд е там. Водил съм лекции за AI. Всичките ми лекции са били само и единствено онлайн. Тоест, това ми е първата лекция на живо. И затова може да видите на живо точка 0. Няма повече. Днешната лекция ще си поговорим какво е това unit test. Защо имаме нужда от unit test? Защото много хора заставят и казват, ама аз знам какво е unit test, аз пиша unit тестове и така нататък. Да започнем с какво е unit теста. Unit теста и всичките unit тестове като цяло, това е най-ниското ниво на тестване. И много хора си задават въпроса сега, кой има нужда от unit тестове. Кой трябва да пише тези unit тестове? Защо въобще ни трябва такова нещо? Цялата лекция е изцяло лично мое мнение, т.е. не го приемайте за 100% вярно. Според мен, вече с няколко години опит като софтуерен инженер, моето мнение е, че unit тестовете трябва да се пишат от софтуерните инженери. Не трябва да се пишат от нито един QA. Това си е изцяло наша отговорност. Тук в залата някой пише ли unit тестове? Някога. Ето, стига бе, хора. За какво са ви? За какво ви трябва тези тестовете? Това е най-често срещания въпрос. Добре, ама за какво ми трябва тези unit тестове? За какво? В смисъл, аз съм програмист, аз пиша код и аз съм сигурен, че моят код е перфектен. То няма друг такъв. Всеки път, като напишеме код, ние знаем, че моят код е перфектен. Няма по-добър от този код. Съответно, идва нов колега, пипа ни кода, ако е достатъчно комплексен, почва да се чуе какво става в този код. Откъде да започнем, как да го четеме, от как да го дебъгваме, какво да правиме и така нататък. Та, на първо място, unit тестовете не ги пишеме за нас, а ги пишеме за всички други колеги. Те да разбират ние какво сме написали, да могат да влезнат в нашия код, да разберат нашия код. Тоест основното нещо е, че unit тестовете ние не доказваме на себе си, че нашия код е добър, защото ние си знаем, че нашия код е добър. Все пак сме програмисти. И това, все пак това е нашия код, не е на някой друг код. Там, на първо място, ползваме unit тестовете за документация. На второ място, може да видите на картинката, когато пишеме unit тестове, сме много готини програмисти. Може да се биеме в гърдите, аз пиша unit тестове. Продължаваме нататък. Сега тук не знам колко хубаво се вижда. Това е много дъми код, който ще говорим днеска изцяло по този код. Какво представлява кой е? Съвсем малка апликация, където гетваме някаква информация от някакъв API, мапваме го към наш си модел и го запазваме, образно казано. Но много често в този малък, в това малко парче код, ние не знаеме какво точно да тестваме. Започваме да гледаме кода и голяма част от новите програмисти, което доста често се случва и при старите програмисти, те взимат кода и първото нещо, което правят е, виждат входната точка и почваме да тестваме входната точка. Ето тук може да видите, това е тест, който се води unit тест според някои хора. Като тук
Какво е тествано? Извикваме си нашия application, рънваме го, получаваме някакъв респонс и я казваме, аз си тествах кода. Аз имам респонс, аз вече съм проверил какво се случва. Което до известна степен не е точно така, защото идва някой друг колега, който ни казва, човек, ти не може така да рънеш тук, са кода е, извършват се някакви реквести, нещо, как така. И той казва, добре, спокойно, аз знам какво правя, аз мога мокна кода. И застане от ко, той моква колването на целия апликейшн и казва, аз го тествах. И аз съм готов. Значи, по този начин аз вече имам 100% код каверидж. А дали реално съм си покрил кода с 100%? Дали реално новия колега, който дойде да работи с мен, ще може да разбере какво се случва в моя код само с това мокване? По абсолютно никакъв начин. Това няма как да се случи. След това казва, добре, окей, няма да тестваме целият апликейшн, почваме стъпка по стъпка да тестваме. Какво правим тук? Имаме първото извикване на юзър. Може да видите примера, който е. Прави си един call към някакъв endpoint. Прави си готов call. Проверявам си, че съм си върнал някакви данни. Той казва, готов, аз имам unit тест. Чакай. Все още нямаш unit тест. Поради проста причина, че аз вече съм го дал като пример, защото много хора бъркат и казват, аз съм написал един куп юнит тестове и то върви перфектно, ама интернета ми спря и те почнаха да не минават тия юнит тестове. И сега тук проблемът е, че трябва да разбереме, когато пишеме някакъв юнит тест, вие не съм го дал за пример, заставаме, пишеме си юнит теста, ставаме, дърпаме си кабела за интернета, изключваме всички конекции към базата и ако всичко ни минава, всички тестове са зелени тогава, то това означава, че ние наистина имаме някакви юнит тестове. Продължаваме с следващия пример, ненужните тестове. Сега тук имаме едно мапване. Сега не знам колко от вас са запознати с Python. В Python с underscore се очертават private методи. Съответно, това е едно private метод, че и се пишат някакви юнит тестове отново към някакъв мапър, който, отново казвам, той е private метод. И сега ще ви дам един пример от реалната среда. Имахме един колега, той напусна, ще кажем, че се казва Пешо. Той много обичаше да сменя екипи. В смисъл, нашата фирма е супер флексибъл и ако искаш да смениш екип, можеш да отидеш в друг екип. Този Пешо обичаше и да пише много юнит тестове. И с неговото писане на юнит тестове се беше случило така, че за 3 години беше изтрил 2 пъти продъкшн базата в 2 от екипите си. Без да иска. С юнит тестове. И тогава вече се заговорихме, че той не може да продължава да пише такива юнит тестове. Хубаво, че имахме бекъпи. Защото и всеки път беше много интересна ситуацията, защото той решаваше да ги тества тези юнит тестове 30 минути преди да ни свърши работния ден. Той ги пуска и някой от чужбина идва. Хора, ама то нищо не работи, бе. В смисъл, няма нищо и ние отиваме. Търсиме бекъп и чуваме се как да възстановяваме нещата. И трябваше да мине доста известно време да го убедим, че трябва да ползва някакви мокове. Не само в Python има мокове, във всеки един програмен език има мокове. Съответно, почнахме да правим няколко лекции с него, да му обясняваме каквото са това мокове, как се случват нещата. И вече като минаха всичките лекции, той вика, човек, аз знам какво правя. Аз заставам, видя ли нещо, че се вика някъде, моквам го. И това е. И дъм идеята навсякъде, пишеше, написал е 3 реда код, пише 50 реда юнит тестове. Понякога е нужно. Само, че не във всички случаи. Когато той се реши, например, 20 реда код, извън се появяха някакви 300 реда юнит тестове и ти се чуеш на код ревю, какво правиш сега, кода ли, тестовете ли да оправиш и така нататък. Съответно, това, което мога да ви кажа аз е, когато пишеме юнит тестове, основното нещо е винаги мокваме всяка една външна библиотека,
която ползваме. Тоест, какво искам да кажа? Имаме си някакъв код, взимаме си някакъв пакет от някъде, поставяме си го в нашия код, това трябва да бъде мокнато. Защо трябва да бъде мокнато? Защото ние сме сигурни, че библиотеката, която сме избрали, е най-добрата и тя вече е тествана от някой друг. Не е нужно и аз да я тествам. Мокваме си, получаваме си респонса. Като тук, може би не съм го добавил, но където пише User Response в примера, User Response е истински респонс, който аз бих получил. Не е някакъв респонс, който да пише просто дъми. Нали, някакъв. Трябва да съдържа абсолютно същата структура, която реалния production код ще получа. Защо това е важно? Отново казвам и се връщам малко по-назад. Когато имаме нов колега, или ние сме нов колега, ако имаме тестове, където дейтата не е изцяло дъми, то ние много лесно може да се ориентираме. Да знаме това методче какво прави, къде отива и така нататък. Това е на първо четене. На второ, задължително, ако имаме някакви ексепшени, си пишем и тестове за тези ексепшени. Защо е важно да пишем тестовете за ексепшените? За да знаем, когато кодът ни гърми. Защото утре идва нов колега, по погрешка прави някаква промяна, застава трени този ексепшен и тестовете вече минават. Съответно, ние можем да спреме това цялото нещо. Като, когато имаме ексепшени, това е моя препоръка към вас, винаги в юнит тестовете си кетчвайте меседжите на ексепшените. Защо? Защото може да се случи така да имаме 3 или 4 ексепшена в някакъв код и те да връщат различен меседж. И когато не кетчваме меседжа на ексепшена, ние можем да си мислим, че сме покрили с тестове даден половинка от кода, но реално не сме покрили точно това, което ние си мислиме. След това тестваме публичните методи. Тоест, малко по-раничко, аз ви казах, правят методи, не пипаме. Това отново е препоръка. Какво имам предвид? Що ме правят, то ще си свърши работата. То ще се ползва на едно или на две места. Пускаме си кода да си извърши дейността, която е там. Сега, ако имаме някакъв правят метод, който прави някакви магически колове, запазва някъде и така нататък, да, тогава трябва да се изтества. Но, в общия случай, не. Не пипаме там по абсолютно никакъв начин. Другото. В първите примери ви показах, че повечето хора застават и почват да тестват от външното ниво. Това, което виждат. Не, заставаме, намираме външното ниво и почваме да дълбаеме навътре. В предните примери видяхте, че аз вече съм изтествал първите два метода и тук само ги моквам тях. Вече съм ги тествал с други тестове. Сега си ги моквам и мога да си изтествам целият код, който съм написал. И има едно много важно нещо. Сега, какво не трябва да тестваме? Защото сега много хора застават и казват, тук колко процента тест кавери, че трябва да е? 10% ли? 80% ли? 100% ли? Колко? Какво трябва да тествам? Какво не трябва да тествам? Моята препоръка е винаги си заставаме, тестваме си core логиката, която имаме, бизнес логиката, така казано, и след като я изтестваме нея, евентуално, ако имаме желание, сме се научили вече да пишеме тестове, това не ни напряга, съставяме и можем да изтестваме и другия код. Основно важно, пак многократно го казах, трябва да пишеме такива тестове, че колегата като дойде, не познава проекта, състава, прочита си тестовете и той вече знае какво се случва. Затова много хора пишат тестове само и единствено, за да си документират собствения код пред другите колеги. Защото казах, ако си пишеме сега, ако си имам мой си собствен личен проект, на мен не ми е нужно да пиша никакви юнит тестове, защото моят код е най-добрия. Това го знаем. И финални думи, неща, които е важно да знаете. Това, което препоръчваме, винаги започвате да тествате от най-вътрешното ниво навън. Другото, което е, когато преглеждаме някакъв код, задължително
използваме възможно най-близко до реалната дейта. Защото ако ползваме само dummy data, това може да доведе до неприятности на колегите след нас, когато преглеждат кода или изпълняват тестовете, или трябва да направят някаква промяна по кода. Проверим колко if-ове, else-ове и някакви проверки имаме в нашите методи. Проверим колко if-ове и else-ове имаме в нашите методи. Съответно, по този начин ние ще знаем колко теста трябва да пишем. Защото моето мнение е, че когато сме застанали и искаме да пишем тестове, задължително, ако ще пишем тестове, покриваме метода на 100%. Ако не го покриваме на 100%, не заставаме и не пишем тестове. Пишеме тестове, както казах, основно на публичните методи и другото много важно е, когато изпълняваме тестовете, за да сме сигурни, ако в началото сега започваме, дърпаме кабела за интернета, късаме всякакви конекции към бази, пускаме тестовете, ако минават, значи всичко е окей. Ако не минават, значи има проблем. И финалните думи, отново, това вече са финални думи, юнит тестовете, те за мен са си, винаги ще си останат документация, много лесно се рефакторира след тях. Сега тук отново едно малко пример, че попаднах в нов екип при известно време и ми казаха, ей, това ти е таска, тук трябва да имплементираме един нов фичър. И я казвам, добре, окей, правиме го. И аз съм сигурен, защото в стария проект ние си пишехме тестове, влизам, преглеждам си тестовете, знам какво да направя. Влизам, то няма никакви тестове. Мина се 3 дена, осъзнах, че таска се прави буквално за 10 минути, но аз губих 3 дена, токато се ориентирам в кода, напиша си тестовете, допълна си нещата и всички бяха някак си очаровани. И бях, Крис, ти пишеш тестове? И я, да. Как така пишеш тестове, човек? И така, много лесно се дебъгва. Това е нещо, което не го споменах. Когато имаме един сложен апликейшън, който, когато го екзекютнеме в реална среда, се нуждае да кажем от 2-3 минути да изпълни дадената операция. Ако имаме юнит тестове, те се изпълняват за секунди. Буквално. Няма, губиме минути по абсолютно никакъв начин. И отново да, изисква време. Ама то изисква само в началото. След това, като се научиме да пишем юнит тестове, нещата стават супер лесно и дори е приятно. Също това прави много добро впечатление на колегите. Защото по този начин ние показваме, че разбираме какво правиме, можем да подкрепиме с тестове дори и нашия код. Въпреки колкото и да е перфектен. Това беше от мен. Благодаря ви. Благодарим за лекцията. Има ли въпроси? Здрасти, благодаря за лекцията. Какви сте наблюденията върху ефекта на юнит тестовете от гледна точка на дизайна на това, което пишем? Тоест, писането на юнит тестове допринася или вреди, или няма ефект, или да, какви са наблюденията? Това е много хубав въпрос. И отговорът е много зависи. Какво имам предвид под много зависи и зависи към какво е насочен екипа. Т.е. има екипи, които са насочени към quality-то на кода и те искат да имат най-високото quality, излиза нова библиотека, ползваме новата библиотека, пишеме тестове за всичко. Т.е. имаме някакво логване някъде, ние пишеме тест за него. Има екипи, които искат просто да доставят. Те игнорират изцяло писането на тестове. Като цяло, моето наблюдение, тъй като съм сменил няколко екипа, в един екип ние бяхме супер насочени да пишеме тестове и отивахме на продъкшен в продължение на 2 години. Като първият път казахме след 1 месец сме на продъкшен. 2 години по-късно, все още не бяхме на продъкшен, мина се известно време, стигнахме. Дали. Ако екипът няма желание, защото аз съм забелязал, че голям процент от хората те просто нямат желание да пишат тестове. Смятат, че това е нещо ненужно. Ако екипът няма желание,
това ще забави супер много и така нататък. Ако всички са окей, по-скоро допринася за развитието на проекта. Здрасти, не съм сигурен дали разбрах правилно термина документация, да, по начина, по който ти го използваш, но би ли могъл да поясниш повече как може тестването да се използва с документация? Това, което имам предвид под документация е, много случва ли ти се да работиш в среда, където има много тестове? По-скоро не. Добре, може би за другия път ще извада и такъв пример. Когато имаме много тестове, когато изпълним тестовете и когато тестовете са наименувани по коректния начин, и когато видим някакъв код, например, да кажем от 20 000 реда, и видим и ни 300 теста, чисто структурно като имена, ние дори само от тестовете разбираме какво прави нашия код. Само от имената на тестовете. И когато искаме да намерим нещо в нашия код, много лесно можем да си изпълним теста, да го дебъгнем теста и да видим какво се случва. Това имам предвид под документация. Тоест, помага ти супер много да се организираш и да намериш нещата в кода. Здравей, наистина беше интересна лекция. Аз ако мога да развия малко въпроса на Краси за влиянието върху кода, когато знаеш, че ще пишеш тестове върху него. Да не говоря от него време, но въпросът беше кои части може би ще извадиш в методи, за да можеш после да ги мокнеш лесно. Нали, това ти повлиява на начина на структурирането на кода, когато знаеш, че ще пишеш тестове за тях. И пак да, нали, много въпроси за документацията, нали, той да пишеш тестове, пак е умение, което трябва да се развива и за да, нали, за да използваш за документация, знаеш, че трябва да пак да си именуваш добре тестовете, кейсовете, по същия начин, както в нормалния ти код, нали, едно от най-трудните неща е да измислиш какво е да разреш на нещата, които използваш. Добре, към първия въпрос. Колко променя цялата архитектура, когато пишеме тестове и знаме, че ще пишеме тестове. Много. Тоест, какво имам предвид много? Един юнит тест стандартно, ако е сложен, се пише в рамките на 10 минути. Ако е сложен. Ако ти застанеш, имаш знанията, знаеш какво правиш и така нататък, но не можеш да изтестваш нещо, значи има проблем в архитектурата на кода. Затова юнит тестовете помагат супер много да си структурираме, да си подредиме кода на малки парченца, да са си, така казвам, синглтън и така. Супер. Отговорих ли се? До известен степен. Точно така. Да. Здрасти, благодаря за лекцията. Искам да попитам какво ти е мнението за test-driven development и прилагате ли го във вашия екип, тъй като имаш сходни въпроси относно дизайн и... Да. Test-driven development е, може би, най-готиното нещо. Защо? Защото аз пиша си тестовете, по време на дейли в работата, застана и казвам, колеги, аз си им писах тестовете, сега остана само го имплементирам. И се случват нещата. Но това е нещо много сложно. Тоест, за да пишем test-driven, ние трябва да сме наясно наистина какво точно искаме да постигнем с нашия код. Много често ние знаем, че в една реална среда, какво се случва, получаваме някакви рекламенти, които след 3 дена вече ги сменяме. Тогава test-driven development не работи. Тоест, нещата стават много по-бавно. Много е готино, аз съм за, не винаги работи. Когато пишеме, си пишеме първо кода и пишеме юнит тестове, по-бързо
по някакъв начин се случват. Ако вече имаме достатъчно знания, отново казвам, за цялата архитектура, какво точно искаме да направим и така нататък, и знаме, че няма да има промени, тест дриване е страхотно нещо. Защото тогава пишеш си, тестовете не минават, имплементираш си ги, тестовете стават зелени, пито платено, така казвам. Супер. Аз имам по-скоро един коментар, отколкото въпрос. Добре. Много често пишем разни веб-апите, които малко или много представляват някакви крут операции и извършват. Mm-hmm. Yeah. Един такъв endpoint много често просто взима някакви данни, обръща се към някакъв ORM mm-hmm. и връща данните, които ORM му връща. Mm-hmm. В такъв момент, ако мокнем на ORM-а, yeah. представяме да тестваме каквото да било. Няма никакъв смисъл от unit теста. Говорихме с колега от Microsoft, те как го решават това като проблем. И те даваха някои варианта, никой от които не е идеален, дори според тях. Единият вариант, който даваха, беше, мога го заместим с някаква in-memory база. Само че тогава страна от проблема, тя не се държи като истинската база до време време, прави глупости. И не мога да се разчитаме на тестовете. Втори вариант беше, какъв беше втори вариант? Използваме някакъв истински сървър, но тогава почваме да разчитаме на някаква инфраструктура, която е някъде... И това вече не е юнит тест. И това вече не е напълнен юнит тест. И може би най-доброто, до което стигнахме като вариант, включваш, което работи, ако имаме Cold First база данни. Още то представляваше, дигаме един Docker контейнер, който има база, и почваме да зависиме само, вдигаме него база, с която CodeFirst се пуска с някакви миграции, сидва се с някакви данни. И наистина почваме да зависим от някаква инфраструктура. Тя е сито минимална, контейнеризирана. И можем да тестваме реално какво правим с ORM-а, на който ще се глежда на по същия начин, като на истинската база от данни в продъкшн. Okay, това не беше въпрос, само някакъв коментар. Окей. Okay. Супер. Това ли е? Готови сме? Супер. Благодаря ви отново.